куршуми. Так, навсякъде коришките са топчета. Ето топчета. Топчета. Няма мокри влажни коришки. Имах само на едно място. Ето всичко. Вижте как е сухо. Имах само тук. Вижте как е по-черно отдолу. Това е дето се рега лъва и беше мокро. Но днеска изпражненията му са топчета. Така. Само един гълъб имах, който нещо не беше добре.